Избран, не превъртай това видео. Точно сега, докато усещаш онази необяснима тежест в гърдите си и въздухът около теб става по-плътен, Архангел Михаил стои до теб. Това не е алгоритъм и не е случайност. Печатът на 3 часа току-що беше счупен в твое име и небето няма да позволи да пропуснеш това, което следва. Този екран пред теб е просто инструмент, чрез който невидимото се свързва с физическото. Не мърдай. Михаил върви към теб точно в този момент с изваден меч, прорязващ съпротивата на пространството около теб. Той не носи просто съобщение, той носи промяна в самата реалност, в която стъпваш. Това, което усещаш сега, онзи натиск, онова вътрешно трептене, е сблъсъкът между твоето старо разочарование и новата честота на небето, която слиза над теб. Аз те виждам. Виждам те в 3:47 сутринта, когато седиш в тишината на кухнята си, с чаша вода в ръка, докато градът спи. Виждам как очите ти са приковани в тъмнината навън, а умът ти препуска през всяка затворена врата, всяка пропусната възможност. Усещам онази дълбока, невидима въздишка, която дори не смееш да издишаш на глас, за да не събудиш онези, които обичаш. Ти си носил този товар твърде дълго съвсем сам. Виждам как ръцете ти се отпускат на масата, изтощени от опитите да насилваш съдбата. Ти вярваше, че това огромно мълчание от небето е отхвърляне. Вярваше, че си пропуснал момента си, че си направил фатална грешка. Но днес, точно в тази минута, Михаил стои тук, за да срине тази илюзия до основи. Всичко онова, което ти наричаше забавяне, беше всъщност декрет за божествена защита. Огромният трезор на твоята съдба не отговаряше на сълзите ти, нито на грубата ти сила, защото беше запечатан с печата на 3 часа. Добре е да чувстваш тази изтощеност сега. Не се опитвай да бъдеш силен в този миг. Погледни часовника си сега, запомни този точен час и минута, защото времето на мълчанието приключи и честотата на подчинението току-що се разля над твоя живот. Преди това видео да приключи, ти ще разбереш защо всичко около теб изведнъж стана толкова тежко и изтощително през последните дни. Ще разбереш защо въздухът сякаш се съпротивляваше на всяко твое движение. И защо сънят ти беше накъсан от необяснимо безпокойство. Този товар не беше твой. Преди да приключим, ти ще видиш как Архангел Михаил стои пред теб с изваден меч, разрязвайки невидимите вериги, които спираха всяка твоя стъпка. Ще чуеш древната тайна защо онези специфични врати трябваше да останат заключени толкова дълго време и какво точно е трябвало да бъде предпазено. Освен това, ти ще получиш точната инструкция за това, което трябва да направиш, когато пресечеш този нов праг. Защото това, което някога беше заключено и недостъпно, сега се подчинява на твоето присъствие. И преди това послание да се затвори, аз ще изрека една присъда директно върху твоя живот. Присъда, която Михаил иска да чуеш днес. Ако нещо вече се е раздвижило в теб през тези първи минути, ако усещаш, че тази тежест най-накрая започва да се повдига, остави своя лайк тихо. Не го прави заради мен, а защото друг избран, който е точно там, където ти беше преди година, има нужда тази дума да го намери тази вечер. Когато направиш това, код 1 се активира над теб. Знакът, че си готов да приемеш това, което небето току-що отключи в твоя полза. Твоето просто действие се превръща в духовен подпис пред лицето на ангелите. Но преди да ти покажа какво точно се крие зад тази вече отворена врата, която стои пред теб, трябва да разбереш защо Михаил чакаше точно до този момент, за да се появи. Има нещо скрито в механизма на това отключване, което не мога да премълча. Ти усети ли онази странна внезапна промяна в атмосферата около теб? Спомни си онзи момент преди няколко дни, когато стоеше пред отворената врата на стаята си. Въздухът изведнъж стана толкова тежък, сякаш физическо присъствие изпълни пространството, а по гърба ти премина студена тръпка. Това не беше просто течение. Това беше първата вълна на новата честота, която изтласкваше старото застояло духовно напрежение от твоя дом. След това дойде онова странно физическо изтощение, което не се лекуваше със сън. Събуждаше се сутрин с усещането, че си водил невидима битка през цялата нощ, очите ти пареха,
а мускулите ти бяха напрегнати. Не си болен. Твоето тяло просто реагираше на факта, че Михаил разрязваше с меча си древни духовни възли, които бяха вързани около твоя живот. Ти буквално усещаше отзвука от тази война в ставите си. Третият знак беше онази неочаквана, почти болезнена тишина от хората около теб. Онези, които обикновено ти се обаждаха, изведнъж потънаха в мълчание. Телефонът ти стоеше студен на масата с часове. Това не беше отхвърляне, избран. Небето умишлено създаде този вакуум около теб, изолирайки те от всеки външен шум, за да не бъдеш разсеян, когато прагът бъде преминат. Този празен период беше божествена карантина. И накрая ти започна да усещаш дълбоко в духа си, че нещо огромно е на път да се случи, въпреки че очите ти виждаха само липса на движение. Гледаше банковата си сметка, гледаше затворените врати в кариерата си, усещаше мириса на старо кафе в празната стая, но вътрешно знаеше със сигурност, която не идва от този свят, че това мълчание е просто задържане на дъха преди бурята. Искам да ме чуеш много внимателно сега. Тази тежест, това изтощение, тази изолация, нищо от това не е доказателство, че си се провалил. Нищо от това не означава, че си извън волята на небето или че си пропуснал своя момент. Ти не полудяваш и не си изоставен. Всичко това са точните симптоми на човек, чийто живот е на път да бъде радикално отключен. Това е болката на запечатаното, което се разчупва, за да освободи твоето бъдеще. Ако ти разпознаваш тези знаци в тялото си, в дома си, в духа си през последните седмици, аз искам да запечаташ това разпознаване сега. Напиши числото 333 в коментарите. Това не е просто число. Това е твоят духовен подпис, че приемаш честотата на подчинението. Когато напишеш 333, код 2 се активира в твоя живот. Небесният сигнал, че си готов да приемеш това, което небето вече носи към теб. Но да разпознаеш знаците е само първата стъпка. Сега трябва да ти разкрия какво точно се случи, когато печатът на 3 часа беше счупен и защо онези специфични врати, пред които плака толкова дълго, не се отваряха до днес. Има една тайна за това забавяне, която ще промени всичко. Искам да разбереш една фундаментална истина днес, избран. Всички онези врати, които останаха затворени пред теб, не бяха знак за небесно отхвърляне. Ти не беше наказан и не беше забравен. Това огромно забавяне, което почти те пречупи, беше всъщност декрет за божествена защита. Небето криеше твоето бъдеще от онези, които искаха да го унищожат. Тези врати бяха затворени с печата на 3 часа. Това е древна мярка на небесното време. Тя не отговаря на човешки сълзи, нито на отчаяни молитви. Тя се подчинява само на точния момент, определен от небето. И този момент настъпи точно сега. Виж с духовните си очи. Архангел Михаил стои до теб в тази стая. Той държи в ръцете си древен, златен свитък. Печатът върху него вече е счупен. Той не дойде тук, за да те утешава за миналото. Той дойде, за да установи новия ред. И в този момент Михаил се обръща към теб. Той казва: аз пазих това, което е твое, докато ти придобиеш силата да го носиш. Никой демон не успя да докосне това, което беше запечатано. Твоето време на чакане приключи в небесния съд. Сега аз предавам това отключване в ръцете ти. Това е честотата на подчинението. Огромните зъбни колела на онази духовна врата, която изглеждаше непробиваема, сега се завъртат сами с оглушителен звук. Не се изисква твоята физическа сила. Съпротивлението, което те изтощаваше с години, току-що загуби своята власт. Това, което някога беше заключено, сега напълно се подчинява на твоето присъствие. Но за да стъпиш свободно в това ново измерение, има едно древно право, което трябва да бъде възстановено. Има нещо, което небето е записало за теб преди началото на времето, но ти си забравил в битките. И аз трябва да ти кажа кои са 3 имена на твоята идентичност, преди да направиш следващата стъпка. Искам да ти разкажа за един човек, който години наред стоеше пред огромна затворена врата. Той удряше по нея. Той плачеше и се молеше небето да я отвори. Вратата не помръдваше. Всички около него преминаваха през своите собствени врати,
Той оставаше в мълчанието на чакането. Той мислеше, че е напълно изоставен. Вярваше, че съдбата му е да бъде винаги отвън. Но един ден силите му го напуснаха. Точно когато се отказа да се бори, чу странен звук. Не беше звук от отключване. Беше звук от счупване на древен печат. Огромната врата се отвори сама. Тя не изискваше нито едно усилие от негова страна, защото тя не чакаше неговата физическа сила. Тя чакаше неговата духовна зрялост. Михаил не ми показа тази история заради онзи човек. Той ми я показа специално заради теб, избран. Защото ти си този, който стоеше пред заключеното твърде дълго. Точно сега Архангел Михаил спира. Той не размахва меча си. Той не държи свитъка в ръцете си. Той просто стои пред теб в пълно мълчание. Неговият поглед е фиксиран право в очите ти. Това е погледът на дълбоко небесно признание. В това безмълвие той не вижда твоите провали. Той вижда трите имена, които небето е записало върху твоя дух. Първото ти име е посветен. Другите избираха лесния път. Те търсеха бързи и повърхностни отговори. Но ти беше отведен в пустинята на мълчанието. Там ти се научи да стоиш твърдо. Стоеше, дори когато не виждаше нищо пред себе си. Твоята болка изобщо не беше наказание. Тя беше огънят, който изкова твоята истинска вярност. Това посвещение е точната причина, поради която вратите ти останаха заключени. Небето знаеше отлично едно нещо. Ако ти дадеше това твърде рано, то щеше да те унищожи, но сега ти си напълно готов. Готов си да носиш тежестта на това, което се крие зад тях. Ти няма да бъдеш смазан. Второто ти име е натоварен. Ти усещаш нещата много по-дълбоко от хората около теб. Когато те спят спокойно, ти усещаш тежестта на света. Този товар не е проклятие, въпреки че много често се усеща точно като такова. Това е огромният божествен капацитет, който ти е даден. Даден ти е, за да промениш атмосферата навсякъде. Архангел Михаил знае колко скрити сълзи си пролял заради тази тежест. Но точно този тежък товар те превърна в човека, пред когото сега обстоятелствата се подчиняват. Ти си натоварен с реалната власт да променяш физическата реалност около себе си. Третото ти име е изпратен. Ти категорично не си тук случайно. Твоето време изобщо не е изтекло. Всичко онова, което изглеждаше като безкрайно забавяне, беше просто подготовка. Беше дългото и прецизно насочване на твоята стрела. Сега печатът на 3 часа е счупен в твое име. Ти вече не си просто човек, който чака. Ти си самото оръжие, което се изстрелва напред. Ти си изпратен да отвориш пътя за другите. За онези, които все още чакат в своята собствена тъмнина. Твоето смело преминаване през този нов праг ще бъде абсолютният знак. Знакът, че небесните декрети не могат да бъдат спрени от земни прегради. Ако усещаш как тези 3 небесни имена резонират дълбоко в твоя дух, абонирай се за този канал сега. Нека това бъде твоето тихо физическо съгласие с новата честота на небето. С това просто действие ти активираш код 3 над своя живот. Това е знакът, че приемаш своята истинска идентичност. Знакът, че се съгласяваш с това, което Михаил носи днес. Но чуй ме много внимателно. Моментът, в който тази честота на подчинението се активира напълно, е опасен. Тогава старата съпротива прави своя последен, отчаян опит да те спре. Има 3 специфични и много тихи капана, които вече са заложени пред теб. Те искат да откраднат фокуса ти. И аз трябва да ти ги разкрия веднага. Но врагът на твоята съдба знаеше какво предстои. Когато печатът на 3 часа започна да се пропуква, невидимата съпротива срещу теб стана жестока. Той не искаше ти да стигнеш до този праг. Затова се опита да те пречупи. Той използва 3 много специфични тактики. Първо, той изпрати парализиращо объркване в ума ти. Искаше да те накара да се усъмниш в собствените си решения и да повярваш, че си сгрешил пътя. Второ, той създаде онази необяснима тежест. Онзи вид изтощение, което не преминава дори след сън. Това не беше естествена умора. Това беше духовен натиск, целящ да те накара просто да се предадеш. Трето, той се опита да те убеди в най-голямата лъжа. Че небето мълчи, защото си недостоен. Че си напълно изоставен в тази битка и че мълчанието е твоето наказание. Той почти успя да те накара да повярваш. Но точно тук
се намесва Архангел Михаил. Точно в този момент, избран, той не просто те наблюдава. Той стои до теб с изваден и високо вдигнат меч. Той заявява абсолютно господство над твоята територия. С един замах на този меч, Михаил разрязва мрежата от лъжи, която те задушаваше. Той пречупва гръбнака на онази съпротива, която те държеше на място. Войната за твоя ум току-що беше спечелена в небесното измерение, защото това, което някога беше заключено и изглеждаше непоклатимо, сега се подчинява. Древните ключалки вече не могат да издържат на новата честота, която изпълва пространството около теб. Прагът е разчистен за твоето преминаване. Ако усещаш как тази битка приключва и въздухът около теб става по-лек, напиши «Аз приемам този декрет» в коментарите. Направи го сега, за да запечаташ това божествено отключване. Това е твоето съгласие с небето. Но преди да направиш следващата си стъпка, трябва да знаеш как точно да преминеш през тази отворена врата. Има специфична позиция, която трябва да заемеш в следващите секунди. Време е да свалиш бронята, избран. Ти си се борил толкова дълго, опитвайки се да отвориш тези запечатани врати. Но сега, пред този нов праг, ти не се нуждаеш от груба сила. Усети как онази огромна тежест в раменете ти просто се свлича на земята. Не е нужно да се съпротивляваш повече. Остави болката от всяко предишно отхвърляне да изчезне напълно. Тази стара версия на теб, която вярваше, че е забравена, приключи своя път тук. Представи си как стоиш пред тази огромна древна врата. Тя вече не е заключена. Чуваш тежкия звук на механизмите, които се пренареждат и се подчиняват на небето. Вратата се отваря бавно, разкривайки ярка светлина. В центъра стои Архангел Михаил. Той държи отворения свитък в ръката си. Мечът му е спуснат, а ръцете му са широко отворени към теб. Неговите криле са разперени, създавайки безопасно пространство вътре в самия шум на света. Михаил върви бавно към теб и неговият глас резонира в съществото ти. Той не те нарича с името на твоето минало. Той те призовава с твоята истинска идентичност. Той те нарича носителят на честотата. Той те нарича пазителят на прага. И той те нарича владетелят на времето, защото всичко забавено сега се ускорява. Тези три имена са твоята нова корона. Време е да прекрачиш. Направи тази стъпка в духа си точно сега. Докато преминаваш през тази отворена врата, ти навлизаш в честотата на подчинението. Всяко обстоятелство, което до вчера ти се съпротивляваше, сега свежда глава пред теб. Онова, което беше заключено, вече не просто е отворено. То се подчинява на твоето присъствие. Ти стъпваш на напълно нова територия. Ако ти току-що премина през този праг заедно с мен, аз искам да оставиш своя знак. Напиши «Аз приемам този декрет» в коментарите. Това не са просто думи в интернет. Това е код 4, твоят духовен отпечатък върху новата земя. Той декларира пред невидимия свят, че ти вече не стоиш отвън. Ти току-що влезе в своето наследство. Но нашето време не е свършило напълно. Има още нещо, което трябва да бъде запечатано преди да си тръгнеш. Аз поставям огнена ограда около твоите движения от този ден нататък. Нито едно оръжие, изковано срещу твоите стъпки, няма да успее. Всяко решение, което вземаш на този нов праг, ще бъде водено от небесна яснота, а не от човешко объркване. Аз издигам небесна стена около твоето семейство и твоя дом. Тежестта, която се опитваше да се прехвърли върху тях, е разбита. Твоят дом се превръща в територия, която се подчинява единствено на новата честота на този счупен печат. Аз запечатвам всяка божествена връзка, която пътува към теб в този момент. Хората, които трябва да ти помогнат в тази нова фаза, ще бъдат привлечени неудържимо. Всяка фалшива връзка, която се опитва да те забави, ще бъде отрязана незабавно. И сега аз ще изляза от моя глас за миг, защото небето има колективна декларация за теб, преди това съобщение да се затвори. Ние декларираме, че дългото чакане пред затворените врати не беше отхвърляне, а съвършено калибриране. Ние запечатваме факта, че твоите сълзи в тъмното са били събрани и сега се превръщат в твоя най-силна защита. Ние потвърждаваме, че ти си онзи, който е предопределен да носи тежестта на това отключване. Ние декларираме, че старата умора е премахната от раменете ти
точно сега, в този час. Ние задействаме механизма, който кара всичко заключено да се подчини на твоето присъствие. Ние освобождаваме пътя пред теб, за да вървиш с авторитета на този, чийто свитък току-що беше разгънат пред очите ти. Ние поставяме божествен щит върху твоя ум, за да не позволим на стария страх да те задържи. Ние потвърждаваме, че ти си напълно екипиран за това преминаване и небето марширува заедно с теб. Ние разрушаваме съмнението преди то да пристигне. Яснотата на твоето преминаване няма да бъде изтрита. Ние разбиваме разсейването преди то да се появи. Твоето внимание няма да бъде похитено. Ние унищожаваме страха преди той да бъде усетен. Твоята нова позиция е защитена, а не уязвима. Чуй ме добре. Ти си посветен. Ти си натоварен. Ти си изпратен. Нека тези думи отекнат в духа ти сега. Ти си посветен. Ти си натоварен. Ти си изпратен. Приеми този декрет напълно. Ти си посветен. Ти си натоварен. Ти си изпратен. Не казвай амин още. Стой в тази тежест. Там някъде има друг избран, който точно сега седи в тъмното и се чуди защо вратата още е заключена. Той не знае, че печатът е счупен. Той мисли, че небето го е забравило. Ако тази дума разби веригите в теб, сподели това послание. Изпрати го на онзи, чието име духът току-що постави в ума ти. Когато го направиш, ти не просто споделяш видео, ти предаваш ключа. Това е код 5, който запечатва твоята отворена врата. И Михаил казва едно последно нещо, преди да затвориш. Аз ще стоя пред тази врата с моя изваден меч, докато ти преминеш безопасно. Сега можеш да кажеш амин. Тази дума е пълна. Това, което беше декларирано, е декларирано. Това, което беше запечатано, е запечатано. Върви добре, избран.